Така, здравейте на всички, които ми гледат. Аз съм Хечо от БГ, тук сме на SAS 10090 и това е втори епизод на Minecraft Superbox. Аз през това време ще търся някакъв мод, на който да снимам и ще бъде качен днес клипа с модове. Тези блокове съм направил, които много съм се трудил, така че да оцените клипа. Това е Giga Chest. Гледайте го. Ако имам някаква грешка, кажете. Това е торч. Вижте. Торча не знам дали е много добре, но така съм гледал в някои клипове, че се прави и викам добре, ще направя аз така. И последното е диспенсър. Вижте, за това най-много се трудих. Така че абонирайте се, ако може, ако ви е харесало. Това е диспенсъра. И ще си поговорим малко за нещо, ще спряме клипа, да не е много кратък. Ще има клип сигурно днес или утре, зависи. Най-възможно днес. Ако ще снима, така че говорите с него, питайте го. Така че очаквайте или днес, или утре, след като свърши училището, един клип на модове. Година ми натури, така че моля ви сега, пожелайте ни късмет, абонирайте се да ни надъхате. Да. Само ако видиме 1000 абоната и ще видите как ще вземем матурите с 7. Става въпрос, веднъж госпожата написа седмица на всеки един. Да. И така, мисля да не ви задържам повече вниманието. Това беше клипа. Извинете, че е толкова кратък и няма какво повече да ви покажа. Напишете в коментарите на какво искате да следващия клип. Survival Games, Games, Downlighting. И ако може напишете някакъв мод, на който да снимам, защото нямам никаква идея. Ако искате още един епизод на други блокчета, предложете блокчета. И ще се опитаме с моите колега да го направим. Отлично. Добре, така до скоро, дано да ви е харесал клипа. Абонирайте се, дайте положителен вод за този клип и чао!